Здравейте отново, приятели, аз съм Дидори и това е поредният епизод, вече загубих бройката на Binding of Isaac, но кой ги брои, няма значение. Така, много ми се играе Normal Run Hardcore, Терен Hard, понеже гледам, че има някакви яки награди, но преди това имаме да изпълняваме нашия план и то е да минем всички челенджи, преди да почнем с нормалните игри. И вече не ми остават много. Предния епизод много хора и в по-предния ме караха да играя When Life Give You Lemons. И мисля това да е челенджа за днес, приятели. Да видим дали ще се справим. Значи почваме с лимон, лемон партик с хапче и мартир и батерия. Добре звучи. Стрелба имаме. Явно ще се попикаваме. Това е. Ето много мъничко това е. И не работи на летящи. Окей. Значи мога да го ползваме на всяка една карта. Дано да има... Надявам се да има такова... скрити айтем румове, но малко не съмнява. Не, най-вероятно няма да има и само с нормална стрелба и с лемон парти с пикня. За малко не мога да ред. И с най-вероятно, понеже от началните челенджи ще сигурно ще трябва да убием само кръка на майката, което ще е добре. Няма да е много дълъг епизода, макар че на мен ме е супер яко да е дълъг епизод, но... Зависи, по-нататък ще са доста дълги епизодите, като почваме да отключваме с всеки един нещата, които не сме изиграли, защото аз с някой съм играл, когато си играя синглплеер и съм минал някои от нещата, но имаме да минаваме супер много, така че... Така като гледам, няма айтем румове, което е окей. Но мисля, че ще може да намерим скрита стая, която е 100% ето тук. Йеп, какво в нея? Бомби. Бомби съм съгласен. Даже мога да вляза и в магазина. Да видим нещо на промоция. Нищо няма на промоция, приятели. Играем и срещу този бос. Надявам се скочи при мене. Не скочи при мене, но... Преди всеки път като ме удари. О, тая пикня му взема супер много. Лемон парти. Имаме и голямо лемон парти, което ще използваме, ако се наложи. Якото е, че като ме ударят и ми се рефрешва лемон партито. Та не, лемона. Те са пък бос такива, бос гадни работки. Много бързо са. Почваме да реши, о, супер. Син, Jesus Juice. Damage up and range up. Да, само кръка на майката трябва да бим, приятели. Така, това бедрум ли е? Най-вероятно е бедрум. Ей, бедрум! Но ми трябва още една бомба. Супер, да видим. Значи сега ще научи нещо, ако на това има стобичка. Не, шит, fuck you, шит, мръсен долен. Ако имаш стобичка, отива в Black Market. Когато е така, минавате нивото директно. Аз не искам да минавам нивото директно, понеже... искам да убия боса и да взема предмета от него. Сега ще дарим тук да видим за бомба. За да може да отворим... Аха, че... Boss of Steels? Няма да откажа. По-голям шанс за Devil Room. Това е яко. Като са тея, дето маслеват особено. Хапче. О, Хеметезис. Чиста работа. Fuck you! Ава тука. Ава тука. Ха-ха. Не почна да даде. Дай ми бомба. Супер. Ще се върнем назад да съберем унази. Ех, как ме удариха? Тоест пак паяк другия се самоубил от страх, видяхте ли го, приятели? Глупото. Глупав паяк. When life give you lemons, make lemonade, don't screw with the beer. Дай една така поговорка файт с приятелите. Когато Господ ти да праско е... Не праско е. Когато Господ ти да лимони, грейпфрути и най-различни вкусни плодове, не се бай с бирата, брат. Не се бай с бирата. Супер секрет рум. О, може ли някой як тринкет още от сега, който ще съм доста доволен. Или може нищо да не даде? Карта. The Tower. Е, гръмни машината. За един ключ, една бомба. Ще се върнем назад да разгледаме чуку, понеже няма смисъл да бързаме. Нямаме... босръш няма смисъл. Като бим кръка на майката директно. Ще се вземем, понеже...
прочета в коментар, че ако ме убият и не съм взел купичката и няма да ми отчете чумънта, което ще е доста неприятно. Но да се надявам, че ще успеем да го минем. Не ми изглежда толкова труден този чалендж. Интересен, но не е труден, приятели. Така, тук имаме да чупим. Да видим кой ще даде нещо хубаво. Долу можеш в Black Market или в стария маркет да ме вкара, но... Кофти малко. Че в бедрума не мога пусна където исках. А така, стои си на пикнята, брат. Ри. Две бомби е ключ. Мисля, че се струваше да се върнем до тук да убием този мини бос. Какво яко чердома джисъс джус. И да, приятели. Днеска е много хубав ден. Надъл съм с парното топличко, което е в моята стая. Просто съм готов за игра. Може да пусна и стрима по-късно, ще видим. Ако гледате за днеска епизод, е, в то след ти сега няма да го удря това, не? Fuck you. Може би... Не, то си стоя ли ти? Ще е малко трудно да го убия този бос, но... Той е един от най-неприятните ми боси. Не знам, що толкова ми е неприятен. Той не е толкова труден. Само трябва да стреляте. И да ве удари, разбира се. Сега ще пробвам да ще го ударите. Гъзът ми. Той е предиктабъл много и зато и сигурно... Сигурно не може да се го направи да се лети. Защото само в една и съща посока стои. Стига бе, брат. Затвори устата. Трябва да бягам в правата посока, защото... Почна да гледам сериала Sons of Anarchy. Е много интересен, приятели. Ако някой се търси нов сериал да гледа, за байкари. Става дума и мафиочите. Такива е много яка като цяло. Squeezy! Sign me up! И кой ли ще е вътре, да... Знаете ли какво? За всеки случай ще конвертнем един път, за да има шанс да станем глупи пък. Мисля, че имаме достатъчно живот. Стига съм внимателен. Сайн ми я поема тук. Спазим сол хартовете и всичко ще е наред. Тук може да ме даде някой търнал хард, знаете ли. Вау, как ме удари. Тя е лесна стая тая, но може да ме даде някакъв предмет от този жълт. От този жълт неприятен чест. Някой готин предмет може да ме даде. Крикетс хед да речем. Нещо такова. Ой, най-диви лемас. Нямам си идея каква награда ще... О, боса стил. Нямам си идея каква награда ще ми даде от квеста, но ще видим. Да се надяваме, че ще е нещо приятно. Може би нещо свързано с лимони ще е. Най-вероятно някоя руна, която няма да знам какво прави. И трябва да я прочита. Може би лемон партито, ако успеем, ще го запазим за майката. Ако не, ще го използвам на някой бос. Аре бе, стъпи на пикнята, брат. Това толкова си има да стъпиш на една пикня. Е, как няма тук скъпта стая? Аха. Може би там ще е скъпта стая. О, те сега ще ги издебна много яко. Мултикю. Доста интересно е получава някакъв път с този предмет. Два чемпиона. Този зелен чемпион може да ми пусне някакъв предмет и разбира се, че ми пусне и няма да мога да го взема, защото съм глупи. Мисля, че тук ще е скрита стая, понеже... Make sense. Да, ама не. Тук може да е супер скритата. Не е супер скрита стая. God damn it. Но бос рума е тук, така че... И те глупайте. Ректно отивам на боса, приятели. Нямам намерение да се занимавам с... Останалите стаи на това ниво. Може да се върнем, ако сметнем за наложащо. А така. А така. Удариме 2-3 пъти, само ела на петното. Devil Room? Няма. Little Steven. Добре. Съгласен съм. Продължаваме напред.
Може би този челен ще го видим от първи път, който ще е супер. Мик. Дай задаваме сотинките за няма нещо, защото знам, че нямаме да даде. Кръг съм аз малко понякога. Хайде де, дай ми нещо, дай ми нещо. Те свършиха парите. Чакай да разбия те, докато чакам. О, лайната да дадат повече работи. Добре. Приятен тринкет. Аре бе, батенце. Аре бе, батенце. Аре бе, човеченце. Дай ми нещо, е. Нищо не ми даре. Скрънзлива игра понякога. А, мога да вляза в този рум. Супер якия предмет. Сериозно ми казвам. Супер якия. Преди никой не съм го вземал, пък той е доста опи. Вече го знам. Така че... Fuck you, game. Fuck us, the fool. Тъпа карта. Скрита стая, може би. Може би. А. Може би... О, не! Оф, обърках бутона, приятели. Може би тук горе? И тук горе не. Къде е тая скрита стая, god damn it? Това не ми се напомня. Уу, те скат обясняват, било интересно. Аз съм силен вече с сълзите, което е добре. Аз мислех, че изобщо няма да има сълзи, но що има сълзи е супер. Толкова нямаше сълзи, трябваше да мога постоянно да пускам този левон парт, така че... Аз не мога да пускам постоянно. Не трябваше да измислят някаква друга механика. За да може да се мини чалендж все пак. Ще да е доста трудно. Ако имаш право само на един път да щакнеш това, да трябва да ударят, за да се напълни. Ще да е някак си интересно. О, мисля, че е тук ще е скрита стая. Няма да е тук скрита стая. Браво, бе. Ай, някой да се появи така. Така, можело, можело, можело. Смляхама в тази стая, смляхама. Къде е шибаният бос? О, паят се, ела ти е. Ей, кой, никой няма да стъпи тука? А, така. Дразни ще са малко тия паяци. Ха! Читерино. Страбата, каква е тази? Предпочитам да намирам повече неща в войната, отколкото... Тая глупост. Малко жалко, че... Не мога да намерим скрита стая, но... Евентуално... Ще я намерим. Не! Къде е този бос, бе, приятели? Не мога да намерим боса, бе. А, те са яхти, те яхти са. Хик, жлънг, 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 жлънг. А, така. Направо се нанизаха на шиша, както се казва. Ой, така ще е скрита стая. Ха, само убиха се, не ми дай предмет. Браво, бе. Е, така ще е 100% някъде. А. Защото много говоря се. А, така искам да се засилка към мене. Ела насам, батка. Ела насам. Тъмън изчезваше и то си дойде пичак. Щом така го лече. Браво е. А така, елайте нагоре сега. Ариде, ариде. Ариде, ариде. За кому е досад сега те са? Лайноятци такива. Гадните бъдхетове. Ай, дупе. Ай, ай, ай. Ще науча тебе, аз ще науча. Не! Гасенци, мръсни, личесли, черви, гани, гнусни, мръсни, дони, умрете. Кой е това? Паралайзис. Перфектното хапче. Ой, разбира се, че отново летящ бос. Но не само летящи босове не да, където е супер яко. Просто... Доста съм доволен от играта. Възможно най-доброто RNG, което може да ни даде, ни се пада.
Доволен съм, да. Доволен съм. И ако не надушвате сарказваме, това е лошо за вас. Понеже шибаните фанг босове не мога да ги удрям с лимона. Ето сега ще демонстрирам. Вау, не ти си пича и то точно на локвата, за да ма фаща яд. Но поне той е от лесния, не е с варенките по него си. Дето му се изкривява лъча и полудя, скача, пуска лайна. То си зе, то си зе. Уу, one up. Остат. Ще вземем главата на Гупи Мирчо. Мога да вземем Бримстона. Вземем главата на Гупи, понеже вече имаме два предмета. Пък и малко това лемон парти. Имаме си хапчето с лимон. Мохите са по-опи, мисля. Макар че кръка на майката бихме го разцепили с това. Но пък ако ме дали още един Гупи айтем и просто... Просто играта може да забрави. Аз съм доста силен и без лимони, така нещо. И виждате, от време на време ми се презарежда самия предмет, което е супер приятно. И мога да го пускам. Дори без да съм минал цяла стая. Понеже сме взели тая батерия и тя постоянно презарежда. Супер. О, това беше добра идея да го взема. Виждате как се презарежда постоянно. Понеже мисля, че защото само едно барче може да се ползва и когато вземете батерията, не знаете, че като го ползвате, ви зарежда един от баровете. Но понеже няма втори бар и няма как да стане той навърх, ще да мога постоянно да спускам ухите, са го направили да зарежда за време, ако стоите в дадената стая, което е окей. Ще пусна ухите и пак ще се презаредят и пак ще ги пусна. Защо няма нито една маркирана скаличка, не мога да разбера. Аз. Ай, се презарежда само в стая, в която имам миньони. Така като гледам, не се презарежда от стаи, които нямат. Защото значи можеш само да стоите да чакате АФК и да направите 1 милион. 1 милион мухи приявлеете на бос. И той просто се изпари. Кое ще да е доста... непродуктивно за играта. Ще да е лесно. Всеки ще да взема тая комбинация от айтеми. И да се чувства като господ. Ей. Няма да влизаме там за сега, защото нямаме много животчета. Не че бих влязал, ако не ме дали вътре животчета и ще съм пред умиране. Което няма да е никак хубаво. Дарим на тос. Може да даде нещо, може да не даде нещо. Благодаря, приятел. Мохи, мохи for days. Не сте познали той под лазери. Хапче. Pretty fly. Уху. Pretty fly. Окей. Лемон, големия лемон парче ще го пазим за майката. Там ще изкъртим с голямото лемон парче, понеже ако мога да ударя двете краища на вратите, ще е супер готино. И кой е боса War? Възможно най-тъпия бос, който може да ми даде. Вау! Браво е! Тая бомба как ми зе просто. Сърцето ми зе! Какъв си такъв е? Ще ме убиш ли е? Ако тос ме уби, аз съм най-съднатия тип на света. Умри е, от мухите умри е. Уф, неприятно, приятели. Не сме на много живот. Но мисля, че сме на майката вече. Да, само на две сърца сме, което е супер кофти. Трябва да съм много внимателен. Тук можем да ще ми даде някой Soul Heart. Това не е Soul Heart. Трябва да съм супер внимателен всъщност. Наистина, защото не ми се умира едно ниво преди майката и да почвам на ново чаленджа. Ако мога сега директно да намеря майката, бих отишъл между другото. Понеже, докато съм на пълен живот, мисля, че ще е най-лесно да се справя с нея. Кажи ми, че това е кредит карт. Уу, ще търси магазина. Намерим магазина, ще е супер готино.
Не. Как искаш да ме удари този? В бомби нямаме, ключове нямаме. Яд меч, си изхъбих всичките ключове, но аз не скоро не ще ми даде играта още, така че... О, сърце. На сърце също съм съгласен. И на приятни мини босови като тея. Които може да ми дадат Soul Heart, нали игра? Soul Heart. Благодаря за не Soul Heart-а. Но пък ми даде стинка и ключ, което е окей. Няма да ме удариш, няма да ме удариш. I refuse you to hit me. Good English. Good English, приятели, good English. Ще се върнем за лявно партито със сигурност, защото ще ни е нужен за боса, а сега търсим шопа. За да си използваме кредит картата, която ние отключахме, мисля, че с последния челендж, който минахме. Последния челендж. И кредит карта какво правим? Може да си изкупим всичко в магазинчето. И да станем апгрейднати. Не. Мухата ли ме спаси? Не знам какво ме спаси, ма не ме удариха, което е супер яко. Ти кво си? О, още помощници. Добре, добре, добре. Не, не се познава, че ми скочиш добре. Аха, струваш ми съм нагъл обаче. So hard. Играта не ще има денето... Може би в магазина ще има So hard. Ще съм доста, доста приятно изненадан. Вау, най-якия магазин на света. Благодаря магазин. Полезен беше. Ще се върнем да даряме. О, Soul Heart поне. Добре, добре. Трябваше накрая да го взема. Ей, приявлява на майката. Малко глупо от моя страна. Отново грешка. Защото ако ме ударят, сега имам 1000 червени сърца по карта, които мога да се хилна. А, ако... Ако не ме ударят, ще е окей, но... Е, значи... Какво следва, ще внимаваме да ни не ударят. Това е. И докато го казвам, 100% и това ще ме ударят, като се знам. Вау! Тая муха е добре, че ме спаси. Мухата машина. Браво е. Направо супер. Направо супер. Как му е така сега в реград с мен? Не мога да разбера понякога. Искам сега да ме презареди това. Да се върнем ли за лемон парти? Хааа! Да говорим сега това тук. Fuck your game. А там има сърце. Добре, ще се върнем за лемон парти все пак и да дарим стотинките, които имаме. Може да ни даде бомба. Трябва да сме внимателни. Уу, две бомби даде. Супер! Така. Давай ми тука. Давай ми сърца, брат. Даже мога да дарявам тук. Чай да не даря още, но че умря и тогава ще съм саднат. Уу. Хапче хематезис. HP up. Супер! Тук попадам тук дали ще дарявам безплатно. Не, разбира се, че не. Така, бомба тук. Бомба тук. Не, аз съм още стотинки. Fuck my life. Сега къде исках да сложа бомба? Горе иска да сложа бомба, точно така. Това е хематоз... лимон партито.
Вау. Such value. Намерим скрита стая, ще е добре при да влезем на боса. Като се мисля, най-вероятно може би ето тук. Престотинки. И мога да вляза на тази стая. Може да има предмет вътре. Стра. Добре. Надъхан съм, приятели. Даже съм пренадъхан. Е, два пъти ще ме удариш. Мамка ти игра. Добре, поне две сърца и половина. Айде ва на стъпина. Това взема мега малко е. Това взема мега малко е. Наповедната е вече майката. Само трябва да внимавам и да я убивам. Тя не е от трудните босове. Тя е от босовете, на които трябва да се внимава, приятели, само. Иначе се случва най-лошото и умирате. Да, една стъпва има, Айзък. Не. Така. Бой. Мрей, мамо. Бой, тая музичка е много странна. Умри. Не. Yes. Шугаме, 100%. Ту-ду-ду-дум-дум-дум. И да не хвана в дявол рума. Seven Sins. И това. И да, още един чалендж записахме в актива си. Какво ни даде? Хаспърт Card of Humanity. Card Against Humanity. Ха. В следващия епизод ще ви кажа какво прави тая карта или не. Сега ще ви кажа. Когато натиснете, пълни цялата стая с лайна. И да, още един чалендж ме натостават. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 чаленджа. И превършваме с чалендъжите и почваме нормалните. Надявам се епизодът ви хареса, аз бях Диоди. Чао! We'll be right back.